екшън. А, така. Да не е толкова заради това, че е висока цената, заради това, че ще бъде ограничено количеството, тъй като се купува само Не можеш да кажеш количество, трябва да кажеш търсеното количество или предлаганото количество, или консумираното количество, или произвежда. Не може да се каже количество. Тоест няма значение, че добивам включен само 1%, предположението, това няма значение. За кое? Няма значение за кое? За индустрията. Никакво значение. Индустрията си разполага с останалите 99%. Те са налични при някаква цена. Те съществуват под формата на обици, на пръстени и т.н. Ако индустрията има нужда, тя ще даде малко по-висока цена. То това означава да имаш реално търсене, означава, че като ти трябва да си склонен да платиш малко повече и малкото по-висока цена ще привлече за индустрията съответното количество билото монети, които да се претопват за индустрия или съответното бижу. Златни обици, златни пръстени, златни зъби, златни там канчета и т.н. и т.н. Тоест, това е стандартният механизъм. То си е налично, то си се разполага, някой ще го продаде за тая цена, друг ще го продаде за оная цена. Вие вероятно сте свидетели, като почнете да им плащате достатъчно високо за бижуто, човека отива и се носи пръстена. Да, в Плодев, човека си носи 16 грама златен пръстен по 14 карата, някаква сума от 700-800 лева му далка в кеш, нали, в момента, примерно, ще там 16 грама, говорихме на око, четвърт, е половин унция. При 14 карата означава наполовин чистота, означава, че има вътре злато около четвърт унция чисто злато. Е, една унция, примерно, която 2800, на четвърт е 700 лева. Сега, колко е като вчера унцията в левове, колко? Да и колко? 700. И гледам на колко е 1 грам 14 карата, най-вече ли това е? Да, не, аз гледам, като продавате един кругеранд, колко е кругеранда при купуване или при продаване? Когато ние го купуваме? Да. 2600 или колко? 2600. Ами ни купуваме 2500 някъде. 2600 и нещо, когато продаваме. Да, да. 2500, значи грубо 2600. Грубо. Грубо 2600 означава, че човека като извади една четвърт от 2600 са 750 лева. Е, човек като е позакъсал или и съответно индустрията му плаща за пръста на 750, ако трябва да плаща ипотека или медицински разход или таксите за студента или по някаква друга причина, за един пръстен 750 лева са прилични пари. Не е лошо. Разбирате ли? Има и отделна на монета, примерно още 700 кусор лева, нали, от тия 8 грамовете, и изведнъж става 1500 лева. Е, ако те ти плащат 1500, т.е. вие им плащате на тях 1500 лева, еми това е прилична сума за някои хора да рекат, абе, трябват ми парите, ще отида да си взема, нали? Някой катастрофирал с колата, трябват по 2000 лева да си вземе друга кола. Еми, закъсалето, за това е златото. Златото и като закъсаш, имаш проблем. Ипотеката, колата, здравето, лекарите, нещо било станало голям проблем и заболекарът каза, хей, 650 лева ще ти излезе цялата работа под всичките ремонти с мостови чудеси и т.н. И те викат ми, нали, хващат се за главата, а болина ли? Откъде ще вземем 650 лева при текущите условия? Казват ми, венчалният пръстен, нали, това е, или съответно другия златен пръстен, или там както е. Ми, това е решение текущо за някои хора при конкретната им ситуация. Е, това е, когато казваме, ами, добре ли, ако пак липсва неща да го продадат, ми ще дадим цената на 3000 лева, нали? Ако трябва и им трябва за индустриални цели, ще вдигнат цената на 4000 лева. Какво значи да им трябва? Означава да са склонни да платят и повече, за да го получат. И това е то. Това е елементарната форма на търсене. И съответно предлагането си идва от този тип. Или като ви предложат 4000 лева, някой просто ще има инвестиционна монета и без да разложи каже, сега вече цената на златото е добра, ще продам 8 монети или 10 монети и ще купя едно малко апартамент в Бургас. Така, въпрос. Значи това нали ти отговаря на да? Значи,
Няма проблем. Ако те са наистина на Азор, те ще дадат по-висока цена и много злато ще стане. Обратно, ако падне търсенето, ще падне цената и като е много по-евтино, те пак ще почнат да си го купуват за индустриални цели. Разбирате? Цената падне тройно и хей, искам да си взема златен пръст, златни обици и т.н. Тоест, изведнъж обиците те стават три пъти по-евтини и ще почне да търси, примерно, бижутерско търсене или друг тип индустриално търсене. Аз имам следващ въпрос за златото пак. Да. Последните 10 години цената на златото на нея нагоре. Да, нагоре. Да, големите спадове нагоре. Нека да уточним преди да се завършиш. Последната статистика, която извадих с нощи, я даваха, че за последните 12 години златото е растяло средногодишно 18% в долари. Да. 18. Точно така. Тоест, въпросът ми е, това покачване не може да продължава до безкрай. Точно така. Естествено, няма как да продължава до безкрай, защото като тръгне да се качва прекалено много, много злато ще излезе на пазара, а също време хората няма да го купуват като скъп. Точно така. Тоест, да разберем кога е точният момент да си върнем инвестицията. Да, въпросът е, нали, сега какво значи да си върнем инвестицията? Тоест, да си примерно въпросните монети да си ги продадем. Така. Значи, ето сега, може да се окаже, че алтернативата е какво значи да си продадеш монетите. Значи, тук е номера да се разбира от вас добре и от клиентите, че когато дойде времето не е да се продадат монетите, а времето тогава става да се изразходят, казва се на български, да се похарчат монетите. Тогава става момент, аз точно това обяснявам до сега, но не го казах по този начин. Тоест, ще дойде със сигурност един момент, в който златото става надценено, значително по-скъпо и тогава трябва не да се продадат, да се похарчат. Да се похарчат означава като имаш златото, да отидеш и с него може да ги обърнеш междувременно в левове да си купиш жилище. Защото жилищата ще са поевтинели многократно спрямо златото. Или да отидеш и да си го обърнеш в лаптоп. Или да си го обърнеш в земя. Или да си го обърнеш в дрехи, бижу, в хотел, в бизнес, в акции, в облигации. Значи, да означава, нали, не просто да го продадеш, да го обърнеш в друга алтернативна инвестиция или в някакво добро потребление. Смисъл тъй, примерно, имаш си прилична кола, няма проблеми, тъй нататък, обаче златото ти се учетвори, преди една кола, която си искал, ти струва 7 златни монети, струва ти се скъпо, обаче сега, ако имаш достатъчно и колата ти струва 2 монети, кажеш, няма проблем, пълно 2 монети. Разбирате? Да. А като в тази връзка, като споменахте жилище, кога смятате, че ще стабилизира пазара на жилище? Ами, имаме цяло видео на тази тема, ще си го гледате. В момента жилищата са надценени двойно спрямо доходите. Златото е подценено няколко пъти. Така че това е съвсем друга тема и ще си я гледате. Жилищата се стабилизират тогава, когато цените станат реални, а реални са цените тогава, когато съответстват на работните доходи и на текущите доходи и на заплатите на хората. Четири пъти годишна заплата? Две. Норматива е две годишни заплати. Сега, да се върнем, нали, колко е средната заплата в Бургас. Не говорим за огромните и не говорим за древните. Колко е средна заплата в Бургас? Лево. Между 500 и 700 лева. Взимаме една огромна щедра сума от 700 лева. Да ги направим 600. По-реално. Добре, 6 на 700 лева на 12 месеца. Няма значение, сметката трябва да се направи по бабешки, за да е добра. 700 означава 10 бона на година. На око. Под 10. За 2 години 20 бона. Значи едно жилище. Средно. Не голямо, скъпо, луксозно, не на стара смотана, нали, трябва да струва на около 10 000 евро. Сега въпросът е към вас.
Колко е средното? Не много голямо и скъпо, не много ефтино. Средно на око. 35 000. Значи отговаряме на колежката по името беше? Диана. Диана, много просто побавешки. След като вашите жилища в Бургас паднат на око 3 пъти и половина, те отведат като паднат, те винаги паднат малко горе. Значи като паднат от тук нататък 4 пъти, пазарът за жилища в Бургас ще се стабилизира. Имаме предвид, че пазарите за недвижими имоти понякога са много различни. Някой пазар може да се надуе и после да се срива, друг пазар никога да не се е надувал и да не му се налага да се срива. Пример, преди да свършим въпроса. Кюстендил. Никога жилищния пазар не се е надумал. Те никой не са имали фантастичните безумни цени, които са появиха в Благоевград, София, Пловдив, Варна, Бургас и т.н. И се оказа, че при тях спадането им съвсем минимално. Няма реално, няма спадане. Сега разбирам подобни неща и за други глави. Примерно Пазарджик, доколкото съм проучвал, съм направил на подобни неща. Има и други такива в категорията забутан град, където никога балона не се и казва, ми кога са стабилен? Ми той си е стабилен. Там си е стабилен. Значи проблемът не е дали е стабилен и не е стабилен пазара, а проблемът доколко е многократно надценен, защото той когато са скъпи е нестабилен. Нестабилен е когато няма реални доходи, които да поддържат изкуствената цена. Тоест, пазара става стабилен, когато реалните доходи поддържат реална цена. А реалната цена ние знаем исторически, че около на око 2 години. Стане ли 3 години, вече става ужасно надценен. Влизаме в територия на балон. Е, случай е съвсем просто. Излиза, че са 6-7 години, означава, че балона изобщо не се е спукал, цените са ви много надути и за такива като нас означава, хей, че следи ще го чака. За никъде не бързам, не съм назор, така че това мисля, че отговаря да, добре на въпроса за балона и нестабилните цени. По-скоро. Само, че отправя с другото, което ти има доста достатъци, които могат да се позволят много по-високи цени, отколкото клиенти хора, които взимат една нормална заплата. Да, той е възможно най-ефтината и бълъжка пропаганда, която няма никаква икономическа база, по простата причина, че няма да напълните целия Бургас с руснаци и с руснини. Не, става просто да не говорим. 1-2% не могат да раздвижат целия Бургас. Значи, това може да е вярно, ако процента на руснаците стане 15-20-30%, огромен процент спрямо общото население на града. Сега вие ще ми кажете, половин милион ли е Бургас или цял милион? Бургас към да. 400 хиляди. 400 хиляди по бабешки, защото бабешките сметки са. Сега да почваме. Ако имаме половин милион, трябва ти поне 50-100 хиляди руснака, за да раздвижат и бургаските цени да станат руски цени. Имаме ли 50 хиляди руснака, а дори имаме ли 5? Всъщност или са 1000? Въпросът е това колко са наброи спрямо населението. Въпросът е това колко са наброи спрямо останалите хора, които са купуват апартаменти. Тъй като ако няма, ако имате 1000 бургасли, които са купуват апартаменти и 1000 руснаци, които са купуват апартаменти, цената също ще бъде много висока. Няма значение, че населението е 500 000. Не е така. Значи не е такава логиката, защото не може да има 1000 бургазли и 1000 руснаци. Защото това означава, че този темп продължава ли, в крайна сметка ще имаш 250 000 руснака и 250 000 бургазли, което няма как да стане, разбираш ли? Тоест, ти ми кажеш, купувачите ще са на 1:1, ама не може да са 1:1, защото много бързо руснаците ще станат 20-30-50%, разбираш ли? Ти го гледаш много, много статично. А, в момента има 1000 руснака и има 1000 българи. А проблема в момента няма 1000 българи, но в момента има 50 000, само че те не искат да плащат текущата висока балонна цена. Това е... Защото в момента има много хубав така надут балон,
се появяват изкривявания, включително в логиката на разсъждение. Ми да, той има 1000 руснака и 1000 българи. Естествено, че има 1000 българи, защото царята е 3,5 на нота. Свали 3,5 и изведнъж от 1000 българина ще станат 50 хиляди от раз. Или 100 хиляди българина ще искат да си купят Бургас на реална цена от 3,5 по-ниско. Това е проблема. Разбираш ли? Това не означава, че руснаците държат и ще държат. И сега веднага ще кажа каква е логиката. Същата логика се прилагаше за Банско. Руснаците, англичаните ще държат, ще купуват, цените никога няма да паднат. И сега вече знаем, че в Банско цените просто се сринаха жестоко. Сега вече значим, че точно тези англичани, точно тези руснаци, които преди щяха да държат цените вечно безбожно високи, те са тия, които в момента подбиват цените и сриват цените на пазара Банско, защото англичанина е вече разбрал, че е загубил, разбрал е, че никой няма да си върне парите, видял е със своите собствени очи как се сриват в цяла Англия цените, разбрал е, че е сгрешил жестоко и казва: продавай! И брокерът му вика: няма оферти, той му иска 25 000 евро. И идва някой и казва: 12 000 евро, и той вика: махай го. Става просто клонно по имейла. Махай го, 12, взимам ги. И това е. И сега се оказва, че руснаци и англичани сриват тотално на пазара за жилища. Сега ми разправят, че имало цени по 10 000 евро за жилища. Случва същото. О, мерси, че ми го каза и че потвърди, защото точно това става и в Слънчев бряг. Тоест, ти в момента повтаряш 5 години по-късно същата ефтина, елементарна, погрешна логика, която се прилагаше за Слънчев бряг. За същия. О, не, Слънчев винаги ще има. То ще е вечно Слънчев и вечно ще идват туристи от цяла Европа да се разпиват в Слънчев бряг. Е, какъв е отговор? Естествено, че ще идват да разпиват. Но това не означава, че балона ще си остане тройно надут. Разбирате ли? Това не означава, че в Банско секват туристите и изведнъж спират ските или няма да вали сняг. Не. Просто означава, че цената не си съответства на доходите на хората и че чужденците са твърде малко, плюс това чужденците, нека да повторим и втория елемент, нали, на грешната логика, те не са реални купувачи и те не са, това е грубата грешка, инвеститори, те са спекуланти. Той е купил, за да види, че цената се качва и в момента, в който цената тръгва да пада, той продава. И реално те и само надуват балона, докато е нагоре, а след това си го сриват обратно надолу до нормалните цени. Значи, тая логика е изключая, тя е толкова ефтина и примитивна, че беше Банско, в, нали, а в Сандански беше същата, там пък гърците идваха. И сега какво се оказа, че гърците много рано го надуха, сега вече Сандански почва да се срива много здраво и жестоко, просто малко по-късно тръгват нещата и на някои места и съответно малко по-късно се разработва тази логика и малко по-късно хората разбират, че тази логика е грешна. Да, но не. За Санданските гърците там, нали, друга история. За Банското ски, нали, за Слънчев бряг, ние в Бургас сме много специални. Нали? Оказва се, че икономически не е така. Тая логика е добре позната. Нали? Аз по принцип обичам да разказвам история в Америка 2004 година. Безумен балон надут в цяла Америка. Просто балона народа е пошторял. Американците са побъркали, така както тук се бяха побъркали и те в Бостън ми казват: а е верно е, че са скъпи, ама ви сега, другите места са скъпи, ама Бостън не са, защото Бостън е един от най-хубавите, красивите и ние имаме специално ограничение за нови строителство и понеже не може да има ново строителство, Бостън винаги ще поддържа много високи цени.
в LA, казват LA, столицата на ентертеймент бизнеса. Винаги ще има кино, винаги ще има кинозвезди, винаги ще има Холивуд. Абе, верно е, цените са високи, в цяла Америка балона е надут, но в Холивуд ние сме друг свят, ние сме друга цивилизация, ние сме други хора, нали? Нямаме. Тексас. Верно може да са надути, ние тук имаме oil money, т.е. ние изкарваме пари от нефт. Ние имаме нефт в земята, ние сме богати, ние винаги ще сме богати, ние винаги ще имаме доходи. И верно, цените са ни малко високи, но те са в цяла Америка. В Америка може да има балон, но в Тексас балон няма. Вашингтон е брат ми, нали? Моя роден брат. Абе, ето така и така, ама виж сега, ние сме столицата на Америка. Направо столицата на света. В цяла Америка е верно, може и да има. И сега е друго верно. Цяла Америка може да се срине. Вашингтон никога няма да се срине. Тук е федералното правителство, тук е държавата, тук е администрацията, тук е бюрокрацията, тук винаги ще се харчат пари. Нещо, че цените са абсолютно безумни. И като тръгнете по този начин, какво се оказва в Сан-Франциско? Силикон Вели, центъра, технологичния център в цял свят. Тук са Apple, тук са Intel, тук са всичките технологични компании, тук се развиват технологиите, ала-бала, и ти обясняват защо. Точно в Сан-Франциско, нали, цените са високи, но управлявани и никога няма да се сринат сам. Верно, цяла Америка може да се сринат, но технологии ще се ползват. Хората те или иначе ще ползват лаптоп. Няма начин. Хората те или иначе ще ползват мобилни. Следователно, при нас, ако има проблем, няма да не засегне. Флорида, столицата на пенсионерите. Каквото ще да става най-атрактивното място да се пенсионираш е именно във Флорида. Америка застарява, американците ще се пенсионират гарантирано и гарантирано ще ходят във Флорида. Верно, цените в Флорида са малко понадути, но в цяла Америка може да се сринат, но пенсионерите ще дадат, ще държат изкуствено раздути цените във Флорида. И какъв е урока? Колежката, как беше? Венета. Какъв беше урока? Еми, че няма такова нещо, като навсякъде цените винаги ще са високи. А, или по-скоро, какъв по урока, малко по-различен, да пробваме. Хората се усещат, че цените им са малко високи, но си намират оправдание, за да се самоуспокояват, че високи са, ама то си има хубава причина. Защото Бургас е, какво беше столицата там, на какво беше на Южното, няма значение, нали? Или Варна. Въпросът е, че те винаги се намират някакво оправдание за това да кажа, абе да, ама то при нас не е чак, а той за Нью-Йорк, какви неща е чак. То като тръгнеш, всеки район, всеки регион си има, нали, там в Калифорния, това в Нова Каролина, те пък има три огромни. Ние сме университетски център. Тук в рамките на еди колко си километра са трите ултраелитни там университета и тук просто университетската столица на Америка, нали, Бостън, MIT, Харвард и т.н. Така че винаги те си намират някакво оправдание като руснаците за това цените да са изкуствено надути. А, така беше и Колорадо. Колорадо каза, нали, ние сме най-чисти, най-екологични. Ние сме перфектният град в подножието на планината. Супер чист, супер екологичен. Качваш се на колата и буквално за 10-15 минути си горе, високо в планината и т.н. и т.н. Там, нали, Аспен с всичките му чудеси и си намират поредното оправдание за това нещо. Нали. Така че тия неща са абсолютно, абсолютно погрешни и нещата си опират. Жилищата се определят като цяло от
доходите на хората, които купуват и искат да се заселят или на реално работещите в съответния район или регион. Освен ако нямаме центрове, където може да имаш 50% или 30% руснаци. И ако 30% руснаците от целия пазар, тогава руснаците може и да движат пазара. Това е вярно. Ама трябва да са 20, 30, 40, 50%. Ще ви дам примерът, който нали, идва от Макао. Макао е адски малко, колкото Бургас. По-малко, по размер е по-малко, но по население половин милион. 400 хиляди местни макаоци и 100 хиляди пачкатори от чужбина, нали, такива като мен, които ходят да им обучават нали, разглезените деца. Китайци идват и са пошторели да купуват в Макао по всевъзможни причини. Много по-свободно, либерално, търговия, данъци, чудеси и т.н. Друга политика и т.н. И китайците движат пазара в Макао. Причината е, че те са 20-30, близо 40% от всички купувачи. Причината е, че Макао е твърде нищожно с размера на Благоевград, на Бургас. А в същото време Китай е 10 пъти по-голям от Русия, като купувачи, като пари, като икономика, като всичко. И при тези обстоятелства имате реален случай, където имаш масово нахлуване на чужденци, които да движат пазара. Така беше до едно време в Сандански с гърците, но и те се оказаха дали, че там има. Така че имаме същото нещо по част Хонг-Конг, изключително либерален пазар. По този начин от цяла Азия и от Тайван искат да инвестират недвижими пазари за Хонг-Конг. И от Китай, и хората от Макао, самите хонгконгци, от Сингапур и т.н. Тоест, то е някакво общо средище и изключително желано. И имаме дългосрочно, трайно търсене. И това дава възможност на по-богатите китайци и т.н. да поддържат. Това не означава, че няма балон. Означава, че балона се надува много по-безумно. Вместо 6 години доход, балона се надува до 12 години доход. Нали? И това означава, че пак пазара в един момент придобива балонни, нали, спекулативен балонен характер, след който се срива. Нали? По същия начин, но е възможно чужденци да движат пазар. Добре, вие казвате, че нормалната цена на жилище е доходът за 2 години. Да. Откъде е това изчисление, че трябва да е доходът за 2 години? Ами има много изчисления, нали, че изчислението идва от той, че не е нормално в човешката природа и психология, като изкараш 1000 лева, да цакаш 900 за жилище и да живееш за 100 лева. Защото не можеш и няма как да живееш за 100 лева. Тоест, по изчислението идва от факта, че когато тръгнеш да купуваш, т.е. да живееш, не можеш да живееш с 90% от дохода си да плащаш за жилище, защото с останалите 10 не можеш да живееш нормално, колкото и да ти е дохода. И колкото и да ти е дохода, се оказва, че нормалният разход за нормални хора при нормални естествени обстоятелства, примерно същия брой деца, същия брой обичат и пръстенчета, и нали, червилца и парфюми, мъжете все пак трябва и да се пръснем от време на време, и гащи носим, т.е. ние си и ядем, имаме естествени потребности, трябва да се включи отопление, да се включи, т.е. ние задоволяваме и друг тип потребности. Храна, трябва да се еде, се оказва, че задоволяването на друг тип потребности налага едно 40, 50, 60% от бюджета да бъде отцепено за други важни, необходими неща. Примерно сега, поне някакъв мобилен трябва да имаш, поне трябва да имаш 50 на минути на месец, да не говорим 500, нали? Жените имат тази склонност да приказват на мобилния и не може 90% да отиде, разбираш? Да, но Иго, защото тук превръщам, че хора този процент е различен. Точно така. И за това, за средния човек ми кажи ти колко е на око,
което се чувства естествено, комфортно и нормално. Не мога да дам така преценка, тъй като няма толкова голям наблюдение, но има хора, които, примерно, имам приятел, който има кредит, който пръстъп, който изплащат с една трета или повече от заплатата си. А, така. Значи, това е много голям процент заплата. Много голям процент, точно така. Там... Значи, нормалният процент за разходи варира от 25 до 40% всъщност. Тоест, в случая няма да гледаме един приятел, просто гледаме стандартните статистики в няколко века. Тоест, имаш 200 години Англия, имаш много добри данни за Лондон и за изобщо за цяла Англия, за 200 години. Дори за 300 години имаме отлични данни, много бързо може да видим какво става средно. И средно става, че хората са склонни да похарчат 20-30% от дохода си. Нали? И ако харчиш 20 до 30% от дохода си, то означава, че ако използваш една пета от дохода си, ние сега вече правим елементарно изчисление. Елементарно изчисление, че стойността на един актив е 10 пъти 10 годишни дохода. 10 годишни дохода. Разбирате? Тоест, един актив, нормалната средна възвръщаемост е около 10% годишно. И трябва да струва нормално 10 пъти от своя доход. Това е в рамките на финансите. Тоест, ти склонна ли си да инвестираш дългосрочно в инвестиция, която ти носи 1%? Не. Естествено, че не! Трябва, трябва да си, нали? Добре, 2%? Не. Естествено, че не! 3. 4. 10 да ги направим. А? 10 да ги направим. 7. 7 вече може да се замисля, но не. И сега вече казвам, може да се замисля. И ако ти даде пълно, твърдо, желязна гаранция от най-великото и стабилно правителство на света, Швейцария, швейцарското правителство ти гарантира 100%, че ти получаваш твърдо 7, сигурно. Каква е инфлация? Няма значение. В смисъл в реално изражение, изведнъж казваш, че 7% може при много добри гаранции. И вече тръгваме 8-9 и кажа, че и се оказва, че за немалка част от хората, при човешката природа, така че около между 8-10-12% при минимално разумен риск, в случая жилищата инфлация да се коригира директно от наема, нали, от дохода, т.е. ако имате процент инфлация, наема горе-долу ще държи.